предлагам да започваме. Уважаеми господин заместник кмет на община Минерални Вани, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми присъстващи, уважаеми служители на общинска администрация, уважаеми протокол. Добре дошли на извънредното заседание на Общински съвет Минерални Вани, насрочено за 17.10.2024 година от 10 часа. От общо 13 съветника присъстват 11, заседанието е законно и може да вземе законни решения. Колежката на Нали Мустафа се обади, че няма да може да присъства. За отсъствията на Теодора Тодорова нямам информация. Дали ще присъства и няма, ще разбере. Заседанието е една единствена точка, докладна записка относно отмяна на решение номер 151 от 18.9.2024 година. Колеги, на миналата сесия бяхме вземали едно решение. Тук с доброто си намерение искахме да дадем, да не вземем никаква цена на имота, което го направихме към църковно настоятелство село Сусан, но не може Общинския съвет да направи дарение, така че предполагам, господин заместник, за последващата сесия ще има някаква цена минимална за имота. Така че предлагам да отменим това решение. Сега се оговорихме, има и други докладни записки да бъдат включени към следващото редовно заседание, така че предложението е да отменим това решение. Който е съгласен, моля да гласува с дигане на ръка. За. 15 против, няма, въздържал се, няма. Приема се. Преминаваме към точка текущи. Ако имате някакви въпроси. Ако нямате, поради изчерпване на дневния ред, закривам днескашното заседание. Благодаря ви, колеги. Най-скоро време ще имаме редовно заседание. Има и други докладни записки, ще имаме и други неща, които ще обсъждаме. Така че, благодаря ви за присъствието. Танче? Всички подписате? Да, всички са подписали.